34 годишен Гълбовец е задържан за срок до 24 часа. За него е установено, че от края на миналата година системно организирал хазартни игри. Мъжът е задържан в момент на устроена хазартна игра. На място са установени и други 11 участници в нея. При извършените процесуално следствени действия са изети множество тестета карти, чипове, зарове, куфари, съдържащи пособия за хазартни игри, пари и други. В областната дирекция на МВР в града е образувано досъдебно производство за престъпление, а мъжът е задържан в районно управление Гълбово в срок до 24 часа. Работата по случая продължава. 40-годишен шофьор от София предизвика пътен инцидент на входа на паркинг за почивка на автомагистрала Тракия. Водачът ударил лек автомобил, който се завъртял и влязъл в отводнителната канавка. Софиянецът е откаран в университетската многопрофилна болница за активно лечение. Професор и доктор Софиян Киркович с фрактура на носа, настанен е за лечение, но няма опасност за живота му. Двамата водачи са тествани за употреба на опойващи вещества, като пробата на водача на един от леките автомобили е положителна за кокаин. Другият шофьор бил с 0,79 промила алкохол.